иска да такава. Поне така се надяваме. Защо носите този герб, това знаме тогава, ако свалите всички тези неща? Ще го свали сега. Е там обратно. Айде, хващай. Щом вие кажете... човек в кабинета на главния прокурор нарушава ли нарушава? Не само да уточнява. Човека срещу който дойдохме нарушава ли Питам ви въпрос. Човека в кабинета на главния прокурор дали нарушава реда и правния ред на България? А престъпник има ли право да се намира в сградата културно-историческо наследство на България? Има ли според вас? Не трябва ли тогава да го кажа това на не на нас, дали студенти, които събрахме тук? Да, ние не сме голяма заплаха нито за полицията, нито за правния ред. Обаче човек, който е там, е заплаха за правния ред. И вие го знаете. И вие го знаете много добре. Според член 173, алинея 15, той човек няма право да е там. Всеки ден ще е така до победата! Всеки ден ще е така до оставката! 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 Тъй като Борислав Сарафов не ни чува, се налага вече да използваме някакви странни практики да обикаляме коридорите на Съдебната палата. Гари Потър, който търси гоблина!